Това ден продължава. Моите следващи гости вече са тук. Професор Светослав Малинов и Цветанка Андреева. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. А започнахме да си говорим и с вас за така видеата, информациите, които излизат от тук и оттам. Има и организации, които са се заели с данни за контролирано извозване на гласоподаватели, агитация от секционни избирателни комисии. С Марио Русинов говорих по-рано. Същевременно, паралелно с това, излучваме и видео, което излезе от една секционна избирателна комисия от Врачанското село Малорад. Задействали са се органите на реда, прокуратурата се е сезирала, има преписка и към в МВР. Изводите какви са ви обаче? Нямаше машини, виждаме кадрите в момента от конкретното видео, допълват се, дописват се някакви преференции, поне това виждаме и чуваме от това видео. Ами, чувство за хумор, ако почнем, очакваме Певски да поиска махане на преференциите. Ето, виждате, хвърля се съмнение, защото хората злоупотребяват и така нататък. Надявам се, че се разбира иронията. Иначе да започнем от неприятния петък след обед. Когато нещо се случва, да, петък след обед, преди избори, никой не може мен лично да ме убеди, че това не е предварително замислено, че не е търсено, а начинът, по който се реализира, понякога зависи от случайността. Така че главен говорител Пеевски от ДПС, тиха подкрепа на ГЕРБ, очевидна подкрепа на ИТН и БСП, те поне от край време са си против машините. Внушено беше на лидера Нинова, че заради това резултатите на БСП са ниски. Така че започна по този начин и чакаме още окончателния брой невалидни бюлетини и този брой в някои области достига ужасяващи размери. До 20% четох на места. Не знам дали си дават сметка хората как на много места с 700, с 800 гласа се обръща вод за кмет, а с десетки са гласовете в по-малки общини, на където се влиза, или разликата между това дали влиза или не следващия общински съветник. Когато видите тези факти, дори и сега да има някаква радост от връщането на машинния вод, злото вече е сторено. Така че каквото може да се спаси сега на втория тур, то е балотаж, то е лесно. Добре, госпожа Андреева. Вижте, винаги сме ставали свидетели на изцяло злонамерени прояви на спекулация с вота, на престъпна дейност, прямо купуване, продаване на вод. Но някак си този път виждаме и един друг порок на изборния процес. Това е неуважението на гражданите към самия избирателен процес. Нали? Виждаме как в едно село идеята, че някой там е отишъл да делегира правото му да бъде управляван, е подценено до степен, в която почти в дружески дух се дават преференции на хората от наше село да отидат там, да станат тук те общински съветници. Това е подценяване фундамента на демократичните устои. Нали? Това е проблем вече на гражданското общество, ако щете на политическата култура и на връзката между партии, партийни елити и местните структури като цяло. Да, след малко ще обърна внимание на тази графика, която виждат колегите. Виждате вие, уважаеми зрители, за Общинския съвет в София, разпределението по места на политическите формации. Искам още малко обаче да поговорим за това, което ще гледаме и ще чуем и днес от органите на реда за това видео. Преди малко говорих с Александър Андреев, бивш председател на ЦИК, и с господин Стоил Стоилов, който пък е наблюдател, изборен наблюдател, наблюдател на изборите и следи всички тези процеси. И с тях всъщност стигнахме до онази усмивка, която констатира, че ние не знаем какво има в тия чували с бюлетините. Ние не знаем какво пише на тези бюлетини, защото нямат право от ЦИК да отварят тези чували, понеже закона не им го разрешава. Затова отговорността е наистина в избирателните комисии, в наблюдателите. И цитирам тях, няма политическа воля закона да се промени. А в края на краищата има и други реформи, които могат да се предложат. Общо преброяване, вдигане на друго ниво на преброяването, районни избирателни центрове, преброителни. Но това е съвсем друга тема. Нека все пак да се опитаме да спасим малко достоинството на българската демокрация, като кажем, че отмяната на машинния вод на първия тур беше акция на няколко политически сили, които просто се възползваха от ситуацията. Каква цел? Дайте да оформим целите. С цел да се девалидизират. Да се девалидизират бюлетини. Да се девалидизират, да се фалшифицира вота чрез девалидизиране. Защото когато
може да се повреди с за секунда една валидна бюлетина. Такъв е закон. Да може, да. Второ. Множ... Просто с едно драстване готово. Имате две. Гласувал му е за номер 13 и за номер 85. Девалидизираме бюлетината. Знае всеки избирател как се нанася, избора. Не преференция, избор. Просто отнема каква секунда, част от секундата. Ето така се девалидизират бюлетини. Номер едно. Второ. Могат да бъдат накарани определени избиратели, през тези, които са се опитали да ги манипулират или са им плащали, да снимат своята хартиена бюлетина на място, за да докажат за какво са отишли парите. Тоест, мрежата от влияние, мрежата от плащане минава през хартиената бюлетина. Възможността за девалидизиране, направо за кражба на гласове, минава през хартиената бюлетина. Има и още неща, но това на мен лично ми е достатъчно. И като сме стигнали до тук, как излизаме от тази ситуация, от тази картина? Има ли излизане изобщо? Вижте. Очевидно, оспорваме машинното гласуване. Не е очевидно оспорвано. Няколко партии не го искат. Очевидно оспорвано от гледна точка на гласовете, които се чуват срещу. И доверието като процес в машини. И доверието в това, че обзвично съм съгласна. Какво е доверието на българските граждани, извинявайте, ви давам думата, към машинното гласуване? Ниско. Не е вярно. Аз лично бях в студио, където дадоха данни от Национална агенция, уважавана, нали, да не правим реклама нито на телевизията, нито на агенцията, където се видя, че доверието е над 60%. Защото вече се проведоха няколко избори. Ще ми се да е така. Не, няма ще ми се. Мога да ви кажа телевизията, национална, и мога да ви кажа агенцията, от тези, които са най-уважавани. Сега, разбирате ли какво става? Фактите вече нямат значение, проучванията нямат значение, нищо няма значение. Значение има да се впръсква съмнение. А иначе не мога да не се съглася. То съмнение винаги има във всичко. Защото това е най-лесното. Политиците се погрижиха много да създадат тези съмнения. Някакси машините се компрометираха като не като технология на вота, в крайна сметка, а като истинност на този вот. И всеки път имаме скандали. Между другото, съгласна съм, че сценарии се разиграват всякакви, като се почва от аферата Костинброд, ние ставаме свидетели или проблеми с охрана на машините, или с хартията за машините. Непрекъснато сме придружени и така потопени в някакви предизборни скандали. Но вижте, кой от това, какви политически капитали, как капитализират тези скандали, е съвсем друг въпрос. Имаме често пъти, обаче се сблъскваме с некомпетентност на институциите. От една страна, нали, ако се спрем на този скандал за последния, нали, с един заместник министър, който чак днес и вчера се обяснява точно какво е искал да направи. Всичко това всява съмнения и всъщност девалвира доверието на хората в избирателния процес. Беше излязал един експерт, ЦИК да го изведе и да каже този експерт, каквото и да е правил този замминистър, на практика няма как да манипулира вота ви. Доверието в експерта дали ще е по-силно, отколкото доверието в политиците? Само един момент. Не остана експерт, който да не е казал, че тези обвинения и опасения са нелепи. Специално гледах поне 10 човека, които излязох, защото пък това са професионалисти, няма да стават за смях пред професионалната си. Нека да кажем, че институциите... Уместно е да обърнем внимание на кого имат доверие и хората. И всъщност така политиците ще спрат ли да говорят, когато експертите обяснят. Вижте, това е много стар въпрос. И тук обяснявахме много пъти. Много стар въпрос е дали кой управлява държавата по-добре, експерти или политици. Доказано е в демокрацията, че политиците са тези, на които хората делегират правото си да бъдат управлявани. Експертите могат да дадат своята експертиза към дадения момент, но те не носят политическа и управленска отговорност. Затова думата е в политиците в подобни случаи. Мисля, че трябва да признаем обаче, че нашите институции успяха да се справят в този скандал и в крайна сметка не изпаднаха в онзи колапс, за който, между другото, можеше и да се стигне. Ето, че и съда призна, че ЦИК е взела едно правомерно решение. Така, че изборите не бяха оспорени. Първият тур на изборите не е оспорен. Така, че мисля, че успешно е проведен. Резултатите от гледна точка обаче на недействителния вод те първо вижте, предстоят да анализираме. Провал има различни нива на провала. Между другото, ето, ГЕРБ сега научи, че има различно ниво на провал. Едно е да отидеш на балотаж и да загубиш, друго е въобще да не стигнеш до балотаж. Та да кажа за провала, да. Ако приемем, че провал е да се касират изборите и да влезем в всички новини на Европа, като държава, която няма може... Няма основания, казват конституционалисти. Така, този провал категорично го избегнахме.
Но да, провала на невалидните бюлетини, на разделянето на хората, на гнева на тези, които може би дори не отидоха да гласуват, защото машинното гласуване, според мен, имаше двояк резултат. Усещането за това, че отново едни политически сили манипулират и използват стари практики, това нещо остана, това се нарича за мен провал. Това са политически обвинения, че някои сили били виновни или разиграли този скандал. 20% невалидни бюлетини при 5%, 3% на предишни избори. Как да наречем това? Как да го наричам? Вижте, когато има заплаха, че изборите могат да бъдат компрометирани, какво се очаква от партньорите на властта да направят, освен да преодолеят заплахата и да кажат не, вижте, не може да не се съобразиш с тази заплаха. 24 часа преди вота се изнася доклад на ДАНС. Партньорите точно какво можеха да направят? Всъщност те спасиха изборния процес. Ако се прави, не можеш да тръгнеш. Мероприятие, така се прави. Активното мероприятие е подписано. Никой не може нищо да обясни, вас не работи. От за машинното гласуване. 25% невалидни бюлетини в някои общини. Понеделник всичко се възстановява, балотажа ще бъде по-честен. Пак казвам, че мисля, че партньорите на властта спасиха изборите, а не самата власт. Което самата означава, власт беше доста хаотична в посланията си. Министър-председател и ЦИК действаха едни срещу други. Изведнъж службите се намесиха със собствен скандал с министър-председателя. Добре, че бяха партньорите в този случай, за да стабилизират ситуацията. ЦИК не е на правителството, а ДАНС е на президента. Не е и втора камера. Извинете, не е и втора камера на парламента. ЦИК, така че в този случай, нали, да се каже, че Пеевски е направил сценарий, ми се струва доста политическо така обвинение. Хибридната война, между другото, една от критиките срещу машините, в Холандия премахват машините, вие знаете също така добре, от опасение от руска намеса. Така че една от големите критики е хибридната война на Русия към изборния процес в България. В момента достатъчно е напреднала технологията, на времето хората не смееха и да плащат електронно. Нещата се промениха през последните 7-8 години. Сега мисло, трябва да се следят... Ето смисъла на разговора. Нека да кажа следното. В края на краища ние трябва да въведем някакъв критерий, по който да не допускаме този разговор да е безкраен. Моят скромен критерий е валидни и невалидни бюлетини. Какво друго да кажа? И още нещо. Ако се следва тази логика, и аз бях един политически злодей, аз нямаше да занимавам с партиите, с кандидатите. Аз щях да създам център, който да мисли само как да дискредитира в петък следобед процеса. И всеки път жах да го прави. И това нещо обаче, стана. Вие го знаете. И това нещо стана и вие казвате, не са прави, защото вие казвате, че няма проблем с машинното гласуване. Благодаря. Но беше впръскано съмнение. Казвам, че има много сериозни кой впръска съмнение? Тези хора си имат имена. Това беше смълчаливо, не толкова мълчаливо участие Бойко Борисов. И това беше Пеевски, който веднага каза, че трябва да се отмени гласуването. Благодаря ви много. Но този разговор ще продължи, защото тази дискусия има наистина смисъл да се води от гледна точка на това, че тепърва политиците ще отворят изборното законодателство и тепърва ще видим каква е равносметката от недействителните бюлетини, която равносметка очакваме да е доста неприятна от гледна точка на информацията, която вече пристига за някои места за 20% недействителни бюлетини. В суматохата само би кажем, че сега ще може да се гласува с машини. Все пак да завършим позитивно. Да, на балотажа ще се гласува и с машини решението на Върховния административен съд. Благодаря ви много. Това е финала на твоя ден. Хубав и спокоен ден. Денят ви до утре сутрин точно в 9.